Здравейте на всички, аз съм Девецайц, с мен отново е Gamer Hop и днес ще правим отново клипче на Team Fortress. Здравейте от мене. Така, оправих си, в смисъл, купих си нов микрофон. Ето така. Сега би трябвало да ме чувате нормално. Да, имам нов айтъм. Его. А и аз имам нови айтеми. После ще ви покажа и на Солджера какво имам. Така. Аре, то няма ли да... Чек само малко. Аре, горния пойнт е превзет от Ай, нас. пичули, голям трол. Те човек ли... Те не си преземат пойнта. Остави ги. Те губят, не. Окей, така. Готово. Ти уби някакъв. Къде си тия, бе? Не, сега ще победим, бате. Охо, супер. Още на първата минута, къде сме почнали и вече ще победим. Сега ги убива, бе. За какво е? За какво да не се мъчат, бе? Почетата му. Мадафак. Ама той е добър, бе. Гледай го. Окей, аз отивам в тяхната база. О, то се АФК. Не ти преземай. То се АФК. Бате, що ми преземаш, бе? Какво превзем, бе? Аз искам да убия тук. Искаш килови или искаш да победим? Да победим, бе. Ай, превзем. Един спай се беше маскрал като тебе, като хеви. Ага. Мадафака, тук един спай. Хелп. Готов е. Айде, готово, победихме. Още на 5-та минута. Даже няма и толкова. Една минута. Гледайте, че си ти губят доста яко. Че не ти губят. Добре сме, бе. 3 човека срещу 4. Окей, какво ще? Много. Идвай тук да капчвърдваме. Окей. Окей, сега сме 4 на 4 равни сме. Да. Е там един скаут. Е там един снайпер точно. Кото бърка. Да, Ние сме изгуби. скаутовите трудно. Айде готово. Сега скачваме горе. Там един спай. Кото бърка. Кото бърка. Нищо не казвам. Спай, не спай. А ти си кепчер, това е. Там. Аз си взимам тук килове. Да не идват. Опа, имат медик. Не имаме медик също. Да, но той е бот. Мадафак. Не бе, веднага идва и веднага ма стреля. Веднага почва ма хилва. Аз отивам горе и аз, че аз на мен ми трябва медик. Вика, медик. Медик, пич. Къде си медик? Медик? Аре, бате, Аре, той пич. ще прави пак. Медик, бе? Ай, пич, аре, бе? Аз сега ти казвам, човек, той е пълен нуб. Аре, пич. Това мимо. Медик. Ма ти се усети, бе. Ще киве да капчвърдаш, не да изни как зле. Идвам, бе. Къде е то? О, медика, ми цепи. Къде е пич, на къде? Окей, аз ще се капчвърдам. Да, мен не ме забелязвайте. Вече, мъга. Нямам вече топки. Аз по топки, аз такова. Само ме чудно, как нямаш топки? Не, нямах топка. Щях да фърля една топка по един. Че, нали знаеш, че топка Нямах е... и патрони. Нали знаеш, че топка е двузначна дума? Знам. И се зачудих как пак нямаш. Да. И стана доста интересно. Ние спай имаме ли, бе? Да. Мадафака. Не съм ги видял. Има на 4-ма. Не, сега ще изравни. Медик. Аре. Фак, имат Уби шиба. медика. О, беги. Има шиба на хеви, бате. Те пуснаха това. Чарч. Да. Коста пич. Малко... Не, аз отивам малко солджа. Той аз след малко ще остана солджа. Я такова, бе, стани медика. Що медик умрял? Не, човек, аз ще пия напитката и чувам да капчвърдвам.
Малко скок. Сега да убия медика. Окей, това беше малко фейл. Ето това. Айде, пич. Шибан, Хеви, мадафак. Чакай се. сега ще ви покажа. Еми го всъщност солджера. Добре, 8 кила. 4-9. Не, аз съм с ракета, ще бъда с това. Само ще направя снайпера. Ама, хевито такова. Добре, аз се тритна за някой лъка за някой снайпер. Не, пич. Нема кила. Аз ще взема хит с него. Не, човек става снайпер, не ме интересува, сега ще ги убия. Не ти разказва жицови, ако обичаш. Превзеха кепчър. Кота бърка. Сега ще убия медика. По-точно хеви. Който падне. Лъга. Ама фъгъ. Ама той медик само мърда. Аре, пише стих мърда. Критикал. Гледай ги, бе. Снаха. Те правят базика, гледай. Къде сте? Аз имам. Мадърфака, ти какво правиш тук, бе? Честно Да ти кажа ли какво правя? Тя често се прецека. Добре, Медик. че имам това за 2 кила. Аз ще опитам се кача да ги убия. Дай малко хелп. Аз медик ли съм? Мадърфака, ти какво правиш тук, бе? То се опита ма взриви с граната. Ма не успя. Това граната. Ония патри, нали има она кирка с една с червена с кръв? Тя нали хвърля граната? То не хвърля граната. Ти вземаш гранатата Дай се самоубивам с нея. и се стрелваш нагоре. Окей. На къде е, пич? На някъде. Кой ми викаш? Няма никой. Къде си тия, а? ОМГ. Какво направих аз? Мага. Мадафак. Гледай колко сме, бате. Те колко? Добре, бе. Виж тук един ма гледа. Остава пич как са. Горе! На къде е, пич? На къде бързаш? Is best friend. Как смееш с мене да не си best friend? Мадафак. Умихал. С малко ще стана Делман. Какъв? Аз с малко ще стана... Какво ма биш, бе? Всичко. Топа всичко. Аз днеска няма да бъда с всичко. Мадафака, почти умирам. Това не е хубаво. И съм на малко кръв. Аз да не ги занимавам с хелна тук. Аз човек си вземам хитсмана и идвам. Коста тук, бе. Не, мене, не. Съм добър. Мадафак, аз не мога цела, бе. Шиман, Делман. Отивам демо. Добре, Какво се прави на професионалиста тук? Чакай. Добре, аз съм за малко АФК. Що? Да си взема един снайпер. Окей. Да, имам шарп дресър. Дресър шап. Къде ми лъка? Трябва ни медик, ако може да отидеш после. После или утре? После. Утре. Не. Сега няма намерение да ставам медик. Що? Не знам, нямам такова намерение. Мадафак. Да, спокойно, това е на мене, не на тебе. Да, знам. Съм бот. Я не лъжи. Не. Да, фак. И пък ще кажи квак. Чай сега се чуя къв да стана. Ще се дразна човек. Ще ставам пайро, сега ще ги паля всичките. Че пали бе. Като се пали. Си смена и бе развичката.
Та брадвичка е на погрешен завой. Коя братвичка? Мохит. Тя е... Да, я знам някакво много як. Оставаме Ай или как си. не пич. I see. What the fuck? Не, what the fuck? Бах ти народа. Тука трябва Дай вида. крепление. Чакай, бе. Че там горе, върви горе да видиш какво става там. Всичко пълно с ботове. Аз съм солджър, как мислиш, че ще се справя сам? О, мъгъ, човек, пресаках се. Трябва да ти е стикто. Знам. Окей, то взимах. А не, аз бях прецакал, човек. Служих двете на едно място. Така едно. И така едно. И аз съм убийства с ракета, ба. Тафа то паршут, защо се пусна толкова бързо, е? Окей, така ще пробваме сега. What the Where are you? Нямаме. Мадафака. О, така ли ще играм, добре. То пък какво прави тук? То ще играе с така. Сървъра се напълни. Да, бе, напрекалено. Да, има долу горе хора, долу горе. Така, сега малко да покупим. Аз го взех. Това ми хареса. И кой си доминейтнал? Много хора. Имаш само един доминейтинг. Добре. Кой ти е всичките? Всичките. Да. Да фак! Там го натискам. Окей, аз ще стана солджер пак. Пак 32 хелт. 42. Пак бонкнат. Хелп ми. Благодаря за прекрасната ти помощ. Аз? Не, стената. Добре, горе на стената. Ай, пич, трябва да умреш тук. Мадафак, ти какво правиш там, бе? Медик! Къде си медик? Трябва да се качвам и горе да превземам и. Стани медик, бе, човек, карай, бе, плиз. Сега в момента... Да фък. Сега в момента съм доста добър с солджера. Мадафака. Бака стреснах, човек. Колко дет имаш? Какво? Колко дет? Кое да я? Дет. Колко милиони? 17. 20. 19 кила. 13 кила. Пич, защо килаш моя? Защо килаш моя? Това е педал. Не хутка. Окей, има един същия почти като тебе. Да, видях. Ама ми го взеха вахти. Можахте ли да изчакате малко? Направихме асист обаче. Вахти. Колко си... да знаеш, не идва скаут по твоето име. Не идва скаут с твоето име. Има един скаут с обикновена бейсболна бухалка. Радвам се. Тя нарочно се убих да видя, защото имаш един спай. Ти си на второ място, аз съм на... Отивай горе. Там е на валица. Не на валица. Ай, качи се горе. Да знаеш, че няма малко спай. Мадафак, как може бот да му уби? То па РТД. Вече тук не РТД няма. То пък аз призме. Може ли да ми го дадеш? Окей, ти мислиш да се качваш с мене горе? Не. Що? Така. Нали знаеш, че имам 3 години. Кой имаш? 3 години да капчвам. Мадафака, човек. Отивам скаут. Бе, не да псуваш, бе. На мен ми се караш да не псувам. Ай, че с тия ботове, бе. Някакъв спай вече тук. Гледам, че как може бот да ни превземе база? Как може бот да му убие? 23 дете имам.
Фак са 100 щукливе. Поне го оцелих. Фак. Ако не беше го оцелил, какво ще да правим? Нищо. Е така. Ма то скаут човек вече ме драза. Ти що не отидеш да си вземеш едно такова? Кое? Малко хилото, защото виждам, че си на малко. На 125 съм. Значи съм се припознал. Ма казай къв си, защото да знам кой да гледам. Снайпер. Опа, една хетка, опа още една. Пич, не трябва ма килаш, аз тук бия хетки. Не хубаво така. Мадафак. Аз се спасих. Аз презех поинта. О, това е супер. То пише голям пич. Да, фак. Това е зачине долу-горе нямаше смисъл. Кое? Това е зачине долу-горе нямаше смисъл. Що е, той пич е голям пич. Кажи ми това изречение, има ли долу-горе смисъл? Да. Но някак си много странно. Едно да кажеш, този педал не е голям педал. Ама е педал. О, да бест. Май видях спа някъде тук. Аз викам. Ти ли си горе на поинта? Да. Мадафак. 8 хил съм, бате. Честито. Аз то не мога цел, то скача като... Той скаут, какво искаш да прави? Да ходи бавно. Пич на Той къде. да не е хеви. О, то ками нацепи колко много кръв. Да, но и нали, много хил взема. Да, бах ти. И аз имам тази напитка. Аз съм вече на 20 кръв. Да се вземам моята напитка. Аз човек съм с първата бухалка, тя не е ефективна. Как не мога да оцева един, бе? Не му дам хетка. Аз знам... Човек, аз знам коя напитка той има, че да ставате и буснат. О, оцелил. За малко и той. Аз човек бързо се прибирам в базата, докато ти... Доста бавно. Според тебе кой е по-бърз? Скаут с скаута или такъв този? Или Солджер с Rocket Jumper? Солджер. На вас чините. Ай на вас. Равно са. Не. Равна бързина има. Пиш, искаш дуел? Ба? Напиши удивителна дуел да се дуелирате с някой. С малко. What the fuck, аз паднах. Панга е. Еди умре от нашето. Тънта бърка. О, това беше готино. Някой яко ма хитна и не можа да го цел. Не е хубаво да къмпшей. О, хеви, мадафак. Чекай се. Шибан хеви плюс шибан паро. Ще се дуелирам с Сноу. Нормал. Сноу. Няма такъв. Чакай бе, а молотов кил, 1 кил. 70 дуел. Сега искам да го дуелирам. Ще го убия. Ой, стрелички ще ми фърляш, а? Стреляш ми Червен ли си? Червен съм. Имам предвид цветът ти червен ли? Не. Аз сега ще видя дали могат другите да ти вземат демейдж или не. Червен съм бе, кани аз съм червен. Тоест как ме отвърля? Не може и да си. О, аз лета брат. Да, нагоре. Ага. Някакъв намер лънта вдалян. Няма разпреде. Влей се, дей се па. Ооо, как фръкна. И от двамата е фръкна. На малко кръв съм. Това не е хубаво. Той аз съм на малко, ама никъде не ме помага. Ооо, то съм мря. Супер.
GG. И ти ще умреш, пич. Ти ще умреш, бе. Не, Мой си. Стил. Той е мой. Аз трябва да го ревенджна. По него наточи. Добре, никой не ще да приземеш ваня поинт. Дима отблъска и съм му много благодарен. Това не беше хубаво. The fuck? The fuck. Много мразя твой Пайро. Ме ма кеф, защото ме отвърля. И не мога ме оцелят. Ого, също много яко. Човек, аз там Пайро. Аз си съм намел оръжието. Какво? Помисли си, че е много оръжие. Аз съм Тор. Ще пробвам с това оръжие, новото ми оръжие. Базар, където? Малко звучи на пазар. Малко гадно е, защото като натиснеш копчето и тогава те изстрелява. Докато презареди и трябва да си много точен, за да се изстреляш много хубаво. И трябва да държиш копчето. Да, това е малко гадно. Човек, аз съм Тор, буквално. А мен това оръжие нема кеф, човек. Не, много ма кефи. Ще ти отрейна, ако искаш. Не ти и трейдава, защото не си премиум. Тогава бе, кога стана? Трябва да си купиш айтъм. Ще си купа. Стани медик, бе. Разрушаваш шибано сентри. Браво. Чакай, аз ще се бия срещу сентри гън. Ще умреш. На баш, че няма. На вас ще го взръва първи. Хумага. Аз викам, че ще има ракетки. Аз малко демо ще покарам. Вече има ракети. Що не станеш Пайро тогава? Пайро съм. Вижте снимката. The best. Пали малко. Водиш ме само... Стани снайпера, дай ти паля такова. Тренах си лъка. Окей, стани. Сега ще си стана и аз. Чакай. Поточно сега ще стана снайпера и ти ще ми палиш стрелите. Демо мана ми, просто много яко се флокнал. Обърках. Ще ми палиш ли стрелите? Да, може. Айде. Чакай, само си снимам как съм умрял. Не, ладе, много също съм умрял. Where are you? Where Зад the тебе. fucker? Поли. Така. Не знаеш, че е нужно да задържаш. Да, знам. Айде, поли. Така. Я стрел не искам да видя. Дали се седма. Я? Чакай да то оцеля с това да видя. Ще стане ли? Не. Не си ме оцелил, бе. Аз съм на Hammer of Thor. Виж какъв чук имам. Поли бързо, поли бързо. Поли, бе. Чистито. Това не получавам асиство. Аз ще знам как да... Това стреля на криво като хода. Аз ще знам как да стрелям такво. Да унищожа сентри като Пайро без да го горя. О, това ми хареса. Първият ми кил с лък. Не ти кажа ли? Ето, пали бързо, пали бързо. Да му запава сентрито. Пали, бе! Пали! То сентрито го няма. Омага. Да, фак. Пали бързо. Зад тебе. Пали. I'm dead! Аз ще стана малко такова. Енджинер. Аз може малко да покарам хеви. А ти може малко да покараш медик. Не, малко ще покарам такова енджинер. Аре, включи.
The fuck? Да фак! Стрели, мерили. Няма да го взем този рунд. Освен... Чакай, момче, виж, че правя работите. Колко? Стружи. Освен... Ако... Добре. Къде ги правиш, освен ако аз не стана спай? Окей, някой, който иска да трейднем някои айтеми, може да мадне в стима. Той отнася ли са и за тебе? В момента не. Да, отнася се, това е за него, да знаете. Тук е така ще го направя. Сега искам да му убият. Пич, уби ме. Аре, бе, пич. Тока ли си тук? Мерси. Фак, убиха ма! А що не ми помагаш, бе? Телепорта е готов, да знаеш. За къде? До тяхната база. Сега ще го построя. Ще бъде мери, глате. Сега ще го построя тук така. Спайка. Мадафака. Удрай. Не става. Тос... Те ти го гръмнаха ватите, докато го направиш. Не са го гръмнали. Оправям го. Ма той... Аре, ходите го убийте, бе, нубо е. Убийте спая, бе. Бото е такива. Аз се опитвам да направя нещо, ама като седят на фака повечето, кой ги направя? Готово. Едно пайро. Готово. Телепорта е готов, брат. Не вате. С нами. Взимам центрото с мене. Си го слагаме тук така. Аз съм и в тяхната база. Окей, вече съм у нашата. Спай! Спокойно, аз и сега ще го щупя. Сега ще го правя. И сори. Да, човек, телепорта е готов, да. Супер е. Извиняй! Аз играя с паларчука. Не с чука, с който чупя такви сейфъри. Не, това е най-ботският тим, който съм виждал в света. Пълен нубски тим. Аз съм виждал такива ботове отдавна. Няма оцелжи, пич. Ти що да не станеш малко пики пайро? Аз съм медик вече. Няма човек, ядосно се вече. То тъп инженер нищо не прави, АФК. Много е. Къде си? Много и половина. Така ли? Къде си? Ами ще им превземем поинтовите. Ама този бил капчернат, защото ние се бавим като за световно. Аз някак си летях. Много яко. Даже да минах. Зад тебе. Как скачам? Но тук е по-безопасно. Това мога да ти кажа. Да, ме ударих. Медик! Fuck you! Обързове на 16 кръв съм. Превземай базата, бе, умрел! Не. Но вскритие. Превземай, виж колко малко остана, бе, човек. Ти не можеш да се справиш малко. Не. Аз да превзем, човек. Медика, работата на медик.
Да хилва, а не да убива. И не само. Аз летам някак бе, човек. Скачам някакво и излитам. Имаш Ти ще трава. седиш... Аз ако седя тук, ти ще го убиеш ли? Да. Или обратното? Да, чакай. Ти капчвърдвай. Готово. Бързо ела. Ела бе! Върни се бе, нуб! Виж колко кръв имаш бе, връщай се. Да, човек, не. Шибани ти, Ти къде отиваш напред, бе? Ти тъп ли си? Къде тръгаш напред? Стой на едно място. Стой с албатата, аз ставам шибан хеви. Стой на едно място, човек. Къде тръгаш напред? Ти тъп ли си? Виж, че там има сентри. Къде тръгаш напред? Ставаш ти и само умираш. Ай, по-бързо ходи. Да, навното. Все едно никога не си играл Team Fortress. По-бързо ходи, бе. Ами и там имам шибан медик. Окей, Аре, оставам. бе, човек, тръгай. Оставам го. Е, тука, спай! Зад тебе. Мале, какъв си нуб. Ей, сега идвам, спокойно. Става хеви той. Той му играе с пайро, па ще ми става хеви. Поне идваш. Има скаут, аз по скаут снайпер на Май, чекпоинт. спай. Така за проверявам аглите. Чакай, че се бъгнах. Ай, скачаме. Пъти бот. Аз не ми взе никой демидж от кръвта. Не ме ми взе малко. Един бот ме оцели и съм на 17 кръв. 18 хилци. Предупреждавай. Да, човек. Ти поне предупреждавай. Не, аз с тебе не мога игра. Аз да съм медик, път ти да си обратно. Ти си пълен нубства. Добре, да, ще стана медик. Ай, давай, ставай. Скоро си сме на оръжието. Аз ще бъда с първия медигън. Ай. С хеви е по-силно. Но бе, хеви, ти хеви. Никакво хеви. Горе има един инженер. Това е нашия. Скаут. Заебавай го и отивай да капчваш. Да сега започнах да поскачам. Я гледай, какъв си нуб. Аре бе. Скачи кадут. Сега ще го гръмна. Аз лета кадут. Видя ли калета, бе? Чакай на малко кръв си, ела назаде. Аз те паза, айде готова. Виж, мема запалиха вместо теб. Ела назаде, ела тук се скри вътре. Нали знаеш, че горе има диспенсър? Няма нищо, ела тук вътре. Че си на малко кръв. Вече съм на нормална хелт. Тръгвай. Айде, тръгва. Зад мене. Чакай, ма. Кажи кога. Сега, не, чакай. Аз ще ти кажа кога там да... Окей, видял. Скаут. Спай е нашия, да, е това. Какво ще кажа Какво ще кажа да го пусна? Да, пускай. И давай. Давай, върви. Върви да не те бърка. Ай, трябва да се убие, бе. Гледай как ни копирва, да, човек. Скаут, айде малко. Всичко като нашето. Рун. Къде бягаш нататък, бе, човек? На малко съм, на 18 съм. Да. Аз ти казвам, че съм на 18. Аз тук я килвам, ти бягаш.
Гледай какво става, човек. Това бах ти бота, не мога му цели. Ай Значи- по-бързо, че станах на малко. 49. Да. Уеро. То ми копира всичко, човек. Оръжието. И тебе то копира. С двата медика. Да фак. Да фак, то го пусна много гано. Зад тебе има медик. На тебе ти пука. Взех му 44. Дай по-бързо, че съм на 32. Изчакаш малко. Ото. Чак сега се заредиш, ала. Ала да скочим. Аз не скачам. Уф, за малко, ела. Абе, човек, Чакай, не да бе. изкача така, ела назаде. Няма скочиш така. Мога да успея. Като ти кам, ела махела. Качвал съм се. Гледай какъв е бот. Както и да е един на стабилен хилът съм. Ще имам. Хоп, ай вече съм на... Фу. О, това беше добра преценка. И това. Кого ще килаш, бе? О, 45 кила, супер, бе. 16 с асиста. 19 кила. Давай да капчвърдваме. Чакай, човек, има спай зад нас. Бил майката. Бил майката. Ето, какво ти казах? Аз бях заредил Übercharge. Нищо не го пусна. Защото не си ми казал. Окей. Кепчерам го. Има спай афка. Not so AFK. Зад тебе. Заеби. I coming for you. Ай, бързо. Как само се скрих зад тебе. Ай. Чакай. Омагав, къде изстрелях и аз. Центри. Каквото бърка, бе. Теб, Къде бе, пич? О, теб картини ме. къде си? Да. Ма заседнах. Защото си можеш и с един голям бласт да го убиеш. Не може. С един бласт не се умира. С един голям... Пробвах вчера. Аре, че съм на 8 кръв. Where are you? Ето ма. Бързо, зад тебе. А тъй, малко викай поне. Сега си точно зад мен трябва да бъдеш. То го премести. Супер и Спай да те уби. И мен ме уби. То Спай за коли всички я гледа. Зад тебе. Да скочи малко. Аз не скачам. Омага, що? Защо ти не беше скочил? Няма тахелва тебе. Ти се откъсваш от мене, аз цъгам за хил. Давай да варим. Спокой. Супер, някой бот го превзел. Ага. He is dead. Кетч. Кетч на поинта, кетч. Чакай бе, то не беше от нашите. Кетч на шивания поинт. Спай, като скаут наш. Ето го. Ето. Той за какво става само скаут, като е бот? Ес бе, победихме. Професионалисти. Ай, чао на вас, аз отивам си ги кило. Коста пич. Коста пич. Коста пич. Това не беше. Това. Ай, готов? Ай, готов. Това беше много яко, човек. Къде си? Опа. Аз мисля още един рунд да изиграем и да спирам крипа. Си имам по-як.
Да, бе, моето ми да хил. Чакай да цапна, бе! Знам буста. Да, кота бърка, че има такво са. Просто им горе. Ма спай. Не пише, го превзема. Да, спай, че може ли? Малко е тъй. Някъде откъде така един спай. Ето. Не. Ето скаут. Не знам защо, но спазват почват да дегизират като мен или тебе, като скаути. Да. Сто човека. 100 човека, бате, 100. Маски заколих, бе. Да, бате. На сума си малко се отдах. О, то с къде фръкна. Е, това беше готина клипче. Как фръкна? Мале, клипчето е станало около час. Няма нищо. Малко фън. Аз съм на 3 кръв, човек. Малко ще се нави да гледа 3 часа, 1 час клип. Не чудо ми кой ще нави да гледа 1 час клип. Що не? Ме кеф, като някакво прави и гледам клипчета на по 1 час някак. По-яко. Мисля аз такива вече да правя. Фак. Не, на мен ми харесва е така да правя по клипче по 1 час. Коментирайте и ми кажете дали да правя клипчета по 1 час някъде толкова. Или да засняваме клипчета по час. И другия път на Team Fortress кой какъв да бъде, напишете. Моето име и... В смисъл моето име и отпреде пишете какъв да бъда. Пайрос някакъв, медик, какъвто и да е. И на неговото име също. GamerHop тире и пишете какъв да бъде. Рандом класове също се приемат. Да. Което са падне от играта. Това е наш. Това е такова скаут. Аз по скаут и аз това е. Като кой се дегизирал? Като такова. Пайро. Всички спайва се дегизират като това. Като пайро, не знам що. Защото си мисля, че защото трябва да си мислим, че такова ми. Че пазим за спайове. Да, не такова. Нали знаеш, че спайрото е най-големия враг на спая? И просто дегизират се като него. Пайро горе. Да, видях, аз сега ще го бия. Те го бих. I killed that freaking. Какво? I killed them. Добре, пич, защо? Какво да кажеш да стоиш ме? Говоря на този слад. Пълва. Сега ще гледам за нещо. Добре, нещо ме бута. Аз се бутам. Ти не можеш да ме бутнеш. Ай, стой, Авка, стой. Не мога ли? Бахти. Вари, бе, куче! Ще върва ето. И то рунд ми се струва, че ще е бърз. Ти горе ли си да се справиш? Не, аз съм с един снайпер Авка. Аз да, павка и аз. Дуелка. Тук един медик умрял. Супер. Тук пич. Здравейш. О, един пайро. Бързо горе. Сега ще го бием. Да, че прекрасната помощ от тебе. Идва. Да се то чук дава 75 хилт, когато убиш някой. Аз качам. И става за чука на Тор. Те е най-якото. Пич, дед.
Скоро не си умирала, с като гледам. Ти също. Аре. Искаш да умреш? Искаш ли? Човек, що не ми помагаш? Какво ти помагам? Аз бия тук да не ни бият. Вау. Ето взехме флага. Флаг и да вземаш интелигент. Това е поинт. Добре, поинт, айде. Ти точно не можеш да запомниш 4. Да, човек, много помагаш, ей. Да, убих спай случайно. Мисля да направя 70 кила и това да е край на клипа. Още 9 кила. Дай Катрун да свърши. О, мразима вече, не ми се играе толкова. Ай пък има малко работа. Аз да направя 30 кила. 30. Имам 27, още 2 кила. Фак. Видя ли какво ти излезе? Какво? Че бот киларайта ми достигнал нов ранг. Да, видях. Даже го маркирах. Как го маркира? М? Как го маркира? Не казвам. Защото не си. Ай да баш, че съм. Ето както виждате съм го маркирал. Така. Малко пайро. Ти спай в тази игра, не си играл. Не съм играл, да. Да фак сентри, бате. Той е спай. Айде готов. Трябва ли ти малко бързинка? Кое? Бързина, трябва ли ти? Не. Аз сега ще махна по всички патрони на центрото. Аз пък убих Еви. Добре, Шиван, аз мислех, че си ти. Кое? Един Шиван Пайро. Аз съм пайро. Не си! Пайро съм. Не, спай си. Не. Ма не е хубаво така, как мога да го целя? Толкова ли съм бот? Явно. Аз съм малко кръв. Да. Трябва тук един инженер построи телепорт. Ама няма такива. Колко дият имаш, бе? 70. 54. Ти. Да. Аз още 2 кила и ще си ги направя Шивано. 30. Аз имам 66 кила. Значи още 4 ти трябват. Така ли? Да. На мен е 2. Знаеш, кога е най-хубаво да убиеш на сентри? На 5 кръв съм. 0. Добре, аз ще отида да покапчвам горе поинта. Окей. Той е готов горе. Дале, що с долния. Долния е почти в тяхната база. Да, сте видях. И един скаут зад тебе. Мен те бърка, бе. Къде е скалата? Аз не го виждам. Ти го уби сега. О, то какво ги направи той? Как ги уби? Опа, Да, един го. от мене. Но още един кил. Ти? Още 3. Оста пич. Това беше троващо. Стоиш долу и да го чакаш. Не е хубаво така, пич. Ще побием за благодарение на мене. Още 2. Не мога да убия, човек, това няма. Още малко ще да умре, ма. О, последния флаг. Пойнт по-точно.
Добре, мисля, че добре го определихме. Като направя 70 кила и спираме клипа. Ти спираш, аз докато не вземем рунда минимум. Не го превзехме вече. Да, ето, готови. Да, малко тук прецака. Добре, 69 цента, няма никаква разлика. Да, това е за клипа. Ако ви е харесал клипа, коментирайте, абонирайте се за мен, абонирайте се за Геймър и пишете коментари. Чао от мен.